Привет! Днес ще ви представя последният си нож, който направих. Така, това е ножчето. Ловен нож по мотиви на фирмата Кизляр. И както те си ги кръщават, така и аз реших да го кръстя. Нож Гризли. Мисля, че така доста му подхожда името. Плюс това имаше преди това нож Бялата мечка, бях кръстил. Подобен на този. Сега това е последната разработка. Така, това е ножът. Всичко е от орех, дръжка от орех, кания от орех, кожа. Така. Заключване. Темляк. Пин. Така. Сега, тук е това отваряне. Ножа абсолютно здраво седи. Така. Канията е от дърво. Ето тук се вижда хубаво. Долу имаме отвор, ако вкара мокър. Това е ножчето. Пина не е точно центриран. Това е поради причината, защото търбичката беше с 1 мм по-тънка, така и не успях да намеря колкото отвора на дръжката и затова го сложих леко настрани. Може би трябваше нагоре, но нищо, така не е проблем. Просто тук е малко по-нагоре. Тук е леко по-надолу, вижда се. Това не ослабва по никакъв начин дръжката, просто визуално, но пък може да се получи като имаш само две джанти на пернишки голф, които се слагат само от към страната на дискотеката, така и тук няма как едновременно някой да ги види двата. Така, темляка, отвора, така доста голям. Нарочно мислех да го направя с тръбичка, но след това реших, че тук трябва да е по-голямо, за да може, като влизат разни мръсоти и мазнини, да се чисти, да се мие хубаво. Така, това е темлячето. Дръжката от орех импрегнирана с терпентин, воса, кленено масло. Абсолютен захват. Този захват също за изнасяне по-напред, дори още по-насам. При наличието на темляка може да се изнесе още толкова за сечене и по-далечно достигане. Така, тук имаме горе насечки за по-добър контрол. Мисля, че абсолютно няма нужда от никакви гардове и никакви. Така. Дебелината на дръжката е 2 см. В най-широката си част е да премерим да видим. Така, в най-широката част достига до 4 см, но 4 е върха. До тук, значи тук, както виждате, с пръстите не се срещат дланта. Може да се стиска абсолютно сигурно. Става и за по-малка, и за по-голяма ръка. Така, гардът е от алуминий, разделител е кожа, буферчето. Алуминий е обработен, за да не цапа. Това няма как да го демонстрирам, но няма такива неща. Не цапа. Стоманата е 3 мм дебела, неръждаема стомана. Значи Т07 френска стомана, 58-59 единици по алкоел твърдост. Така, сега да видим техническите данни. Дължината на острието е 13,4. Дължината на дръжката е 12 мм. Най-широката част на ножът е 3 мм, 3 см и половина. За дръжката вече казахме. Така, тежината, целият нож
да го казваме целият, както и да е. Всеки може да си ги събере. 25,2 или 3, нещо такова се получава. 4 единици. Да видим тежината на ножа. Така, ще го премерим заедно с темляка. 115 грама. Точно. Да го премерим с канията. Така, как би се намерил? Той 54,7, 155 грама. С канията. Така, какво да ви обяснявам друго? За канията да обясня. Ето канията е всичко дълго. Тук е кожа залепена, долу е нарязано, за да не приплъзва и да не може да се освободи по никакъв начин. Тук е шито, имаме знаменцето бяло, зелено, червено. Кожата хваща при влизането, не знам дали ще се види така или съвсем плътно, дори когато има нещо мръсно, не ми позволява да влезне вътре. Макар че не е желателно да се пъха мръсен. Отвор има за, каза вече сигурно. Така захвата е такъв. Ето за бързото освобождаване служи. Това държи много добре и много стабилно. Освобождаваме с една ръка, хоп, и след това изваждаме също с една ръка. Ами, това е за ножа, да. За това как реже, видим как ще стане сега. Може да бръсне, проблема е точно никакъв. Така. Мисля, че това е абсолютно показателно за този нож. Единствена бройка, неповториме, много е подходящ за подарък. Аз не съм ловец, ако бях, може би точно такъв нож щях да имам. Дори бих, много съм на границата да си го задържа, защото ножът е леко удобен. В същото време доста изглежда масивен и не само изглежда, а си е здрав нож. Острието навлиза ето до тук някъде в дръжката. Абсолютно здрав. Никакви забележки. Нож, на който може да разчитате за всичко. Но предимно ловен нож. Ви благодаря за вниманието и до нови срещи.